Това е Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден на нашите радиослушатели на 105.6 на честотите на град София, Радио Европа, новините сега. Започваме с първия наш гост в днешното предаване, Александър Йончев, който е архитект и основател на студио Simple Architecture. Здравей и добре дошъл. Добре заварил, благодаря за поканата. И аз благодаря. Винаги започваме с няколко думи от позицията, от която изхожда говорещия, така че в случая Simple. Какво представлява студиото ви? Студио Simple Architecture е архитектурно студио. Занимаваме се основно с архитектура и интериорен дизайн, като основната дейност са ни малки и средни проекти, най-вече може би за частни клиенти можем да кажем. Също така подготвяме множество конкурсни предложения, международни конкурси, имаме и дейности извън България, по-точно във Франция. Имате опит от чужбина? Също така? Да, аз съм завършил в Франция, в университета по архитектура в Сент-Етиен и след това имах възможността да работя още малко във Франция, да направя също един обмен в Италия, също работен и дори след това, когато се върнах тук, работих още около година и половина, близо 2 години, тук в България, в българско студио. Предвид възможностите, които има в Западна Европа, Франция, Италия, пък и други държави, защо избрахте да се върнете тук в България? Като цяло, тук има огромна нужда от качествена архитектура. Когато има качествена архитектура, както има в Франция, в Италия, тя трябва основно да се пази. Така че тези държави са по-скоро настроени към една политика на опазване на културно наследство, докато при нас има огромна нужда в момента от качествено строителство, което според мен все още не достигаме нивото на Западна Европа. Какво разбираме под качествено строителство? Разбираме това, че архитектурата не е просто конструкция, не е просто качество в смисъл на качество на даден строеж, и качество на околна среда, качество на живот. Ставаме все по-често свидетели на това как неправилни, може би понякога решения се отразяват върху качеството и върху средата на живот на мнозина в много квартали в София. Това нещо се наблюдава като социален феномен. Тоест, архитектурата има пряко отношение към качеството на живот и на околна среда. В този ред на мисли смятам, че има много какво да се подобрява в архитектурата в България и това беше една от основните причини да искам да се завърна, тъй като смятам, че отношението цялостното към архитектурата тук е доста по-различно от това, което е в западни държави, което според мен обяснява до голяма степен и защо ние в момента се намираме в това положение. Имам идеи как бихме могли евентуално да се опитаме това нещо с течение на времето да го подобрим по някакъв начин, да. Имаме всъщност информационен повод, понеже спомена, че имаш идеи, които можеш да представиш. Имаме информационен повод, тъй като през следващата седмица предстои едно събитие, което с помощта на Френския институт тук в България да го представим, да кажем за какво става дума, защото подобен тип събития, поне аз лично следейки информационния поток, не попада много често в интерес на истината. Да, това е събитие, което се организира от Френския културен институт и в което ние си партнираме с Френския културен институт, за да направим едно ателие под името архитектура. В това ателие ние ще засегаме въпроси, свързани с архитектурата, интериорния дизайн и градостройството, като ще се опитваме да намерим връзката между тези три сфери на дейност, които на пръв поглед изглеждат доста откъснати една от друга и тук дори се представят като различни, но в крайна сметка в Западна Европа, примерно в някои от държавите, в които аз съм имал възможността да работя, тези три сфери са тясно свързани, хората работят заедно. Ще разискваме различни въпроси, свързани с сферата на архитектурата като цяло. Ще има дебати, ще има ателиета, практически упражнения и ще се опитаме да противопоставяме българската методика спрямо френската такава. Да намираме общите точки, да намираме различията и да се опитаме с един критичен поглед да извлечем евентуално заедно да формираме една визия за това как би трябвало да се практикува професията от тук.
И тази тематика е доста широка и съответно засяга не просто архитекти, но засяга дори и хора, които се интересуват, които имат отношение към архитектурата и към околната среда като цяло. Тоест ателието е отворено към абсолютно всеки, който би могъл да се заинтересува. Ще се провежда в сградата на Френски институт в София, на площад Славейков. На следващия ден след празника на София. Да, откриването ще бъде на 18 септември, това е вторник, в 6:30 вечерта ще бъде. Има безплатна презентация, която ще бъде около 2 часа, в която ще представим най-основно темите, с които ще се сблъскаме и които ще се опитаме да разискваме. Това продължава всичко? 9 сеанса са, веднъж седмично. Това нещо ще продължително събитие ще бъде? Продължително събитие ще бъде. Разбира се, има потенциала това събитие да продължи и по-дълго или да бъде да се повтори в бъдеще също. Така че просто в момента започваме с тези първоначални 9 сеанса. Всеки от тях ще бъде на определена тематика, т.е. в цялостта си те ще имат една обща идея, но след това всеки сеанс ще бъде с отделна мини тематика, в която да разискваме определени въпроси, да правим определени упражнения и така нататък. С какво България е по-различно от страните от Западна Европа? Естествено, изключвайки факта, че там далеч по-отдавна има, да кажем, пазарна икономика, някои процеси, които се случват по естествен път, се случвали там много по-отдавна. С какво обаче ние се различаваме? Смятам, че основното нещо, с което се различаваме е, че като цяло ние нямаме тази културна, пространствена култура, бих я нарекал. В смисъл такъв, ние не сме като много от тези държави, които имат, както вие казахте, една дългогодишна история, не само в икономиката, но и в културата, в културното наследство. Това са държави, които са наслоявали с течение на стотици години архитектура и възприятие. Това възприятие при нас, за съжаление, все още не е трайно обособено като такова. Затова сме свидетели до голяма степен на много еклектични проекти. Нали? Виждаме големи контрасти в мненията на хората, виждаме дори крайности в тяхното възприятие на архитектурата, на градостройството като цяло. И това е нещо, което според мен е основна разлика и би трябвало да се намери някаква хармония между тези неща и да се намери някакво уеднаквяване, за да може да преминем от процес на противопоставяне на идеи към процес на съграждане на нещо ново, устойчиво и дълготрайно. По естествен път ли трябва да стане това нещо или трябва да има един, как да го наречем, цензор, който по някакъв начин да зададе посоката и оттам насетне нещата да се случват по определен път? Смятам, че това трябва да се случва от една страна, то е естествен процес, тъй като нещата се предават от поколение на поколение. От друга страна, смятам, че ние, визирам архитектите, трябва да се отворим към обществото, за да можем един вид да подадем ръка, да създадем един диалог, в който да можем да обясним и да сме на разположение на гражданите, тъй като за момента в практиката тук усещам, че има така една доста силно изразена бариера между архитект и гражданин. Много често тези неща се противопоставят, а в крайна сметка ние трябва да служим на обществото. Тоест, за да можем ние да започнем този процес на промяна, ние трябва по някакъв начин да създадем един диалог, да бъдем на разположение и да се опитаме да обясним реално важността на нашата професия, за да може след това хората да изискват също едно по-високо качество на живота. Споменахме Франция, Италия, а пък и други държави от Западна Европа. Ясно е, че те са години, да не кажем, че може би векове пред нас и културно-исторически и всяка, както и самият ти спомена. Но има ли някоя друга държава, с която можем съвсем нормално да се съпоставим, която все пак е извървяла този път малко по-бързо от нас и която можем да ползваме по някакъв начин като, да кажем, пътеводна светлина? Някоя държава от Източна Европа, с която имаме обща история по някакъв начин. Вижте, много интересно, наскоро се завърнах от архитектурното биенале в Венеция, което се провежда веднъж на 2 години. Тази година беше на тема свободно пространство. В това биенале участват държави от цял свят. Това, което ми направи много силно впечатление, е, че България беше единствената държава от Източна Европа, която не участва като такава
в биеналето. Тоест, има много държави от Източна Европа, които са минали по нашия път и които в момента са в процес на развитие на една нова политика. Държави, които аз забелязвам, са се отворили към Западна Европа и към света като цяло и по някакъв начин са си сверили часовниците с световните тенденции и работят в един световен международен стил, тъй като всичко вече в архитектурата специално вече не можем да говорим за отделни стилове, особено в мащаба на Европа просто. Трябва да има едно естествено уеднаквяване, което се дължи на обмена на информация, нали, ежедневния и така нататък. Тоест, виждам, че много от тези държави са минали по този път и затова ми се иска много и ние да можем също да минем и да започнем да правим една малко би го нарекал дори адекватна архитектура. От гилдията ли зависи това нещо или зависи от някой друг? От една страна зависи от гилдията, т.е. ние сами като архитекти трябва да се интересуваме какво правят нашите колеги в чужбина и то не кои да е колеги, а да гледаме най-добрите, нали, защото все пак във всяка държава има и лоши архитекти, т.е. трябва все пак да можем с критичен поглед да подбираме тези, които искаме да гледаме, да изучаваме какви са техните методи и подходи и да се опитваме евентуално да ги интерпретираме спрямо нашия контекст, тъй като той е доста по-различен, но да започнем една такава промяна в нашия метод на работа. В същото време зависи и от обществото, тъй като то също трябва да пожелае промяната по някакъв начин. Да пожелае точно така промяната. Ние трябва да го запознаем с възможната промяна, то да осъзнае необходимостта от тази промяна и тогава евентуално да започне самото общество да изисква по-качествени проекти и съответно и ние архитекти да се дърпаме взаимно, за да можем да предлагаме по-качествени такива. Да се върнем на вашето студио Simple Architecture. Всъщност фокусът е към проекти в България или работите и за чужбина? Работим и за чужбина, главно за Франция, тъй като там още от студентски години имаме така изградени някакви вече комуникация да го наречем, да, но от 2018, от началото на тази година всъщност започнахме официално с дейността Simple, така че като цяло в момента се търсим да се развием в България, тъй като сме нови сравнително и се опитваме да предложим една точно такава, каквато се опитах да я опиша, малко по-алтернативна представа за архитектурата и съответно да развием дейността си тук. Какъв тип проекти сте разработвали до сега или пък сте в процес на разработване и в момента? Като цяло еднофамилни къщи, интериорен дизайн също така на апартаменти, заведения, офиси, т.е. нямаме определен вид проекти, в които да се впуснем. По принцип правиме и конкурсни предложения. Участваме на международни конкурсни, които са за монументи, за жилищни сгради, за обществени сгради, също така обществени поръчки и така нататък, които са в чужбина най-вече. Така че като цяло не сме тясно специализирани към определен тип сграда, което между другото, ако се проучат световните лидери в областта на архитектурата, ще видите, че няма такъв архитект, който да прави само една архитектура. Архитекта трябва да може да отговори на нуждата на гражданите, каквато и да е тя, в конкретен момент, в конкретен контекст. Така че ние по същия начин се опитваме, където има нужда от нашата намеса, да окажем съдействие. Ако излеземе все пак от тематиката архитектура, интериорен дизайн, градоустройство, но все пак си останеме на тема България, доколко е лесно или пък трудно да се прави бизнес у нас? Какви са спънките, какви са плюсовете? Смятам, че основната спънка е в възприятието на хората относно нашата професия. Като цяло, да, то не касае само архитектурата, разбира се. Като цяло смятам, че това е основната спънка, т.е. липсата на комуникация и на прозрачност на дейността на даден специалист, за да може да има осъзнатост от страна на този, който изисква и съответно да се създаде диалог. Нали. Много често директно влизаме в един такъв момент на конфронтация. Нали. Аз имам нужда от даден човек и затова отивам при него. Тоест не отивам доброжелателно, просто някъде там пише, че трябва да отида при него и
Когато нагласата на хората се промени и започнем да се интересуваме от професията на човека срещу нас и осъзнаем, че той е вложил и инвестирал някакво време, за да изучи нещо и за да може да ни бъде от полза, тогава може би това уважение, което имаме нужда, ще ни помогне също да променим тази ситуация в момента. Да кажем отново за събитието на 18 септември. Да, вторник в 18:30 часа в зала Славейков, площад Славейков, Френски културен институт. Ще продължи 9 седмици. Ще продължи 9 седмици. В най-лошия случай може да продължи и по-дълго. Надяваме се да продължи и по-дълго, надяваме се да има достатъчно голям интерес, за да можем да продължим и по-дълго, разбира се. Паралели между Франция и България. Паралели между Франция. Между Западна Европа и България. Точно, да. Добре, много благодаря, Александър Йончев. Аз също много благодаря. Гостува. Сега една кратка пауза и се връщаме с следващия гост.